Продължаваме от студиото на предаването Делници. Разговорите за предстоящите избори за 50-ти парламент на Република България. Днес ще проведем среща пред вас, уважаеми зрители, с господин Атанас Зафиров. Добър ден! Здравейте. Добре дошли! Много се радвам, че сте в нашето студио да поговорим за предстоящите избори. Вие сте заместник-председател на Българската социалистическа партия, заместник-председател на парламентарната група на БСП. Казвам това, защото парламента все още е действащ, да, според последните промени. Господин Зафиров, да кажа на нашите зрители, че вие сте водач на листите в многомандатните избирателни райони в Велико Търново и град Хасково. Точно вчера, даже в Свищов, открихте кампанията, вашата лична кампания. Какво искате да поднесете на хората с поредното си присъствие в парламент? Първо, само ако ми позволите да започна с темата на деня. Знаете, че днес беше извършено покушение срещу словашкия премиер Робърт Фицо. Да. Искам да кажа и да използвам това участие в ефир, че това е едно изключително арогантно и брутално посегателство върху свободния демократичен избор на словашкия народ. Да, според лекарите, вие може би чухте, докато чакахте да влезете, състоянието на Фицо е доста тежко. Така. Обвиненията вече са към опозицията срещу него в парламента. Да, ние осъждаме всяка форма на политически екстремизъм. Знаете, че премиера Фицо е част от европейското социалистическо семейство. Смятаме, че това е абсолютно недопустим акт, още повече в навечерието на изборите за Европейски парламент. Господин Фицо беше един от така критиците на начина, по който функционира в момента Европейския съюз. Намираме за това посегателство за абсолютно недопустимо. Нашите мисли са с него и семейството му и му пожелаваме бързо възстановяване. Така е, вчера обаче в Свищов... Кампанията започна с много настроение. Да. Вчера бяхме в Свищов, преди два дни скрихме кампанията и във Велико Търново. Бързам да кажа, че там... Но знаково място във Велико Търново. Да, разбира се, на паметника на Габровски, мястото на първата социалистическа сбирка. Отбелязахме и тази годишнина. Бързам да кажа, че нашата листа във Велико Търново е съставена изключително от млади хора, които така са наясно с големите предизвикателства, които стоят пред тях като участници в една такава листа, в един регион, където Българската социалистическа партия традиционно се представя добре, включително и в местната власт. Имаме няколко кмета, успешни кметове в този регион, което е предпоставка да очакваме добър резултат. Конкретно вчера за Свищов. Свищов е град за съжаление, с много проблеми. Това е, може би, най-бързо намаляващия град в България. Там демографската криза се отразява по един много, много видим, много релефен начин. Не е само Свищов, в Търновския регион има и други населени места. Със сигурност, но Свищов по статистика е най-бързо намаляващия град. И аз съм удовлетворен, че вчера имахме възможност с гражданите на Свищов да си поговорим по тази и по много други теми, касаещи нашата кампания. Какви задачи ви поставяте, които вие смятате, че трябва да бъдат реализирани? И да допълня, че вие поискахте 24% подкрепа на хората за политиките в БСП, но дали ще можете да изпълните всичко? Аз смятам, че тази цифра е добра, постижима. Много странна цифра, 24%. Съвпада и с номера в нашата бюлетина. Съвпада и с годината, между другото, в която се провеждат парламентарните избори, 2024. Много символика, влагате. Доста символика. Ние сме си поставили реалистични цели, разбира се. Една от тях е разширяване на нашето присъствие в региона парламентарно и наистина да успеем тези наболели въпроси, които стоят пред гражданите, да започнат да бъдат решавани. Те не са много по-различни, между другото, от всички проблеми в страната, както и в другия регион, където имам честта и привилегията да бъда водач на листата. Като започнем от демографската криза, с която започнем, като минем през трайната безработица, липсата на работни места, ниските доходи, и двата региона се характеризират, че са на едно от последните места, за съжаление, в страната по ръст на доходите.
Може би в Търно има малко изключения, тъй като там има няколко индустриални клъстера, но те не променят общата картина. За сметка на това пък има изключително бедни общини. Ще ви дам и няколко така цифри за статистиката. Примерно, да. Доказва се, че в страната има над 300 места с липса на достъп до питейна вода. Представете ли си в 21 век има населени места, в които хората са лишени от достъп до питейна вода и от тези... Здравеопазване и транспорт, да прибавим ще, всичко. Ще да. Стигна и до това, но тези 300, близо 21 места, 21 са в Велико Търновско и засягат над 4000 само души. Само в Велико Търновска област. Да, 21. А в Хасково са още повече. Знаете пък, че там има и трайно, имаше проблеми с водата. Там с заразената вода. Точно да, така, мръсната, те продължават. Да. Така че ето ви един... Ето ви един проблем, който е абсурден, наистина, за уж модерното време, в което живеем. Прибавете към това липсата на достъпно здравеопазване, общини, в които не функционира нито една действаща болница, общини, в които има на практика един общо практикуващ лекар. На територията на цялата Великотърновска област има една денонощна аптека, забележете, която функционира. Има траен проблем с достъпа до образование, това с което казахте, тъй като затворени, нефункциониращи училища. Да не говорим за ширещата се битова престъпност и на фона на това сглобката затваряше полицейски участъци. Мисля, че тези дни в Стражица и Полски Тръмбеж се откриха да, полицейски това, управления. И това, да, и това е положителна стъпка. Нещо повече, в Полски Тръмбеж предстои ремонт на близо 100 годишната сграда на полицейското управление, което е положителна стъпка, тъй като полицаите работят там в изключително тежки битови условия. А съгласете се, че в условията на мигрантска криза, в момента перманентна, в условията на повишаване на битовата престъпност, това са проблеми, които би трябвало да бъдат бързо решавани. Така че проблеми за решаване има много. Да не говорим пък за... Това ще го свържа тук и с предния ви участък. Защото една от причините за пътно-транспортните происшествия, това е лошата инфраструктура. Вчера за пореден път, прибирайки се от Свищов, успях да се уверя в какво окаяно буквално състояние нашата второ и третостепенна пътна мрежа. Да не говорим тук за системния проблем по отношение на свързаността, свързан с упорито неслучващото се довършване на автомагистрала Хемус и скоростния път Русе-Велико Търново, където са свързани с една от най-черните статистики. В този регион има две неща, които се случват изключително бавно. Едната е със 100 годишна история, това е тунела по Чипка, а другата история е автомагистрала Хемус. Тази за тунела по Чипка въобще не отварям дума, защото толкова много се изписа и се изговори и толкова бяха изприказвани, че то е обидно. А магистрала Хемус обидно. Вече колко 40 години. Но за Хемус, за разлика от тунела по Чипка, който само е добро намерение, за Хемус бяха похарчени реални пари от бюджета, от джоба на българския данъкоплатец. Ами това е, къде са? Това е въпроса. И ако вместо това Народно събрание да се занимава и се занимаваше за краткия си живот с несъществени проблеми, включително и с създаването на временни парламентарни групи, за които беше пределно ясно, че няма да свършат никаква работа. Самия аз участвах в две такива. Едната, добре, така наречената група Нотариус, а другата за дерогацията за Лукойл. Защо не се направи една парламентарна група за изчезналите средства от автомагистрала Хемус, които, помните, имаше доказателства как са изнасяни буквално с сакове от банките. И липсват, и снимки, да. И наказани няма. Но за сметка на това наказани са българските граждани, които продължават да живеят в условия на... Според вас, господин Зафиров, ще има ли малко повече разум в 50-тия парламент? И от кои парламентарни групи ще дойде той? Защото за да се решат тези проблеми, трябва да се седне и да се преговаря и да бъде изтръгната държавата от мафията, от тези корумпирани лица, за които говорите. Знаете, че едно от дежурните оправдания, така на сглобката беше, че няма смисъл от избори, защото то нищо няма да се промени, видите ли, резултатите ще получаваме същите. Получаваме пак от същото. Така, за сметка на това, от първия ден на живота на това
позорно управление. Ние от БСП за България последователно настоявахме за предсрочни избори, смяна на управлението и спряна на формата на управлението. Защото винаги резултата може да бъде различен. Аз първо съм оптимист и смятам, че всички партии, подчертавам всички, които участваха в тази сглобка, ще бъдат наказани от българските избиратели, тъй като за тези 9-10 месеца живот на тази сглобка лъснаха някои от най-отвратителните черти в българската политика. Хората, които изградиха цялата си предизборна кампания, за да обясняват как ще разграждат модели, как ще арестуват Бойко Борисов, всъщност се прегърнаха с него и така доста успешно за тях управляваха тези месеци. Успешно казвам, разбира се, в кавички, тъй като успеха се реализираше най-вече в тяхното лично благосостояние. А дали е възможен друг подход, трябва да кажат българските граждани. Много е важно да кажа две неща. Първо, на тези избори нашия основен опонент, политически опонент, забележете, говоря за опонент, това е ГЕРБ и модела Бойко Борисов. И всеки, който застава зад една такава кауза, както и стотиците хиляди хора, които преди няколко години излязоха на площадите с искане за смяна на този модел и бяха предадени от същите тези участници в сглобката, е добре дошъл в отбора на хората, които искаме да променим нещата. Ние следваме нашата политика, тя е последователна, вече повече от 10 години. Ние влизаме в тая кампания с гордо вдигнато чело, с самочувствие, че не дължим обяснения за лобистки закони, за прегръдка с мафията и всичко останало. Така че имам основание да смятам, че ще получим доверието на българските граждани. Както, разбира се, и тези политически формации, които са готови да участват в един такъв анти-ГЕРБ модел на управление. Но самата форма вече, според мен, трябва да бъде малко по-различна, защото тук вече става въпрос не просто за някакъв тип управление, а става въпрос за спасение на България. Тоест, нека да го наречем едно правителство на националното спасение. Нека това правителство бъде надпартийно. Нека политическите субекти, които го подкрепят, застават зад истински доказани професионалисти. Нека в него да няма ярки политически лица, защото при цялото ми уважение към част от тези хора, ясно се видя, че те не могат да бъдат независими от партиите, които ги слагат на тази позиция. Партиите трябва да бъдат подкрепата, партиите трябва да излъчват добрите послания и добрите да готвят добрите законопроекти, но изпълнителната власт наистина трябва да бъде дадена в ръцете на експерти, хора над партийни. Възможно е такова. Знам скептицизма, знам недоверието, но едно такова правителство е възможно. Не просто възможно, то за мен е единствено възможно. Тъй като виждате какво дълбоко отвращение цари в момента в българските избиратели. Само ако завърша, когато говоря за опоненти, ще кажа и кой е нашия враг. Нашия враг на тези избори е ниската избирателна активност. Говорите за враг, не за опонент. Нали? Да, говоря за враг. Нашия политически опонент е ясен. Нашия враг е ниската избирателна активност, нежеланието на хората да гласуват. Това е нашия враг. Затова е нашия първи апел към хората. Излезте и гласувайте. Гласувайте с сърце. Хората гласуват основно със сърце, но и с разум. За хора, които не ви подведоха, не ви предадоха и показаха, че могат да изпълняват своите обещания. Защото когато има ниска избирателна активност, тогава гласуват твърдите ядра, тогава се активизира платения вод, тогава влизат партии, които не са представител на огромната част от българското общество. В тази огромна част остава усещане за непредставеност. Това нещо после избива в протести и обикновено завършва с пресрочни парламентарни избори. Може ли по някакъв начин вие хората, които ще влезете с бюлетина номер 24 в българския парламент, да спрете зад колисието и паралелната държава, за което говорите отдавна? Ами, ние показахме, че сме способни да го правим като... Първо започнахме с промяната в партията. Преди няколко години, знаете, че БСП се изчисти от зависимостите, БСП се изчисти от хората, които така лелея, но се стремяха към участие в подобен тип правене на политика, защото за да имаш самочувствие да управляваш държавата, първо трябва да покажеш, че можеш да управляваш собствената си партия по начин, по който искаш да бъде управлявана държавата. Оттам
смятам, сме изключително последователни в тази наша битка с този модел, тъй като устояхме на всички изкушения. Имаше много предложения към нас, много изкушения, много примамливи така оферти, да ги нарека. Всичко това устояхме, не отстъпихме от обещанията, които дадахме на българските граждани и показахме как една, макар и малка парламентарна сила, защото в този парламент бяхме само с 23 народни представители, въпреки всичко, може да реализира част от нещата, които са поети като ангажименти. И ние с удовлетворение отчитаме, че за краткия живот на този парламент успяхме, въпреки, пак казвам, малкият брой народни представители, да гласуваме важни, благодарение на БСП, важни за българското общество неща. Най-важното или може би едно от най-важните е буквално в последните дни на парламента, когато благодарение на нашите предложения, нашите усилия, отложихме с една година либерализацията на електроенергията за битовите потребителите, което ще доведе до затруднения за милиони български граждани. Тук мога да спомена високите наказания за трафик на хора, които веднага дадоха отражение. Редица други неща, които показаха, че политика може да се прави и с по-малко народни представители, стига да си последователен, принципен и да поставяш наистина важни за българското общество въпроси. Сега вие ще се сблъскате в Велико Търново с един друг проблем. Как ще обясните на хората, че ще работите това да не се случи? В Велико Търново Топлофикация в момента тарифата е 131 лева за мегават час. А Топлофикация Велико Търново е поискала 331 лева и 83 стотинки. Този въпрос може би ще ви бъде задаван по време на кампанията. Този въпрос има много лесен отговор. Всичко това, което се случва в българската енергетика, е следствие на, включително и казуса, който ми цитирате, на изключително некадърното и даже би го нарекал предателско управление на българската енергетика през последните години. Проблема с топлофикациите не е от днес, не е от вчера. Много пъти сме имали възможност да ги коментираме тези неща, но големия проблем тук в българската енергетика е, че начина, по който тя се ръководи през последните години, доведе до това, че България, от една страна, която беше крупен износител на електроенергия, България от страна, която може не само да покрива собствените си нужди на достъпни за българските потребители цени, тя се превърна в носител на електроенергия, което води след себе си и подобни най-малкото, най-мекото казано, неразумни искания. Тази връзка, кой ще бъде вашия основен опонент по време на кампанията и след това? Аз вече казах, по време на кампанията и след това и в последните 10 години нашия основен опонент е ГЕРБ и модела Бойко Борисов. Както и партиите, които застават за този модел. Свидетели сме на едно от най-големите предателства в българската политика. Ще бъдете ли част от депутатите, които по време на кампания дават обещания, а после не ги изпълняват? Имаме около 30 секунди. Много ви моля за кратък. Аз цялото участие, когато му обяснявах как точно ние сме хората, които не подведоха своите избиратели. Затова и наистина разчитаме на тях. Вижте, ние се обръщаме, искаме доверие, защото за да станат нещата, за да изпълним своите обещания, трябва да бъдем повече, трябва да бъдем по-силни. Вярваме в българските избиратели, вярваме в тяхната добронамереност. И бюлетината. И номера 24, разбира се. Благодаря ви. Благодаря за днешното гостуване. Купуването и продаването на гласове е престъпление.